Много странен факт за мен. Доскоро изобщо не можех да чета книги, защото супер много се разсейвах. Даже последния път преди 2 години, когато се опитах да чета, просто получих паника така, докато се опитам да чета Уитчера. Просто се примирих и слушах само аудиокниги в Storytel, което супер много ми помогна, за да получавам информацията, от която имам нужда и която ми е интересна, и нещата, от които се вълнувам и интересувам, вече бяха достъпни за мен. Всичко с аудиокнигите беше супер, докато не стигнах до един автор, който супер много ме запали, изчетох и слушах всичките му книги. Но другата половина се оказаха, че нямат аудиоварианти. Аз вече съм направо на тръни, какво ще стане в следващата книга. Аз следя цялата поредица, трябва да разбера какво се случва с следващата книга. В Storytel, нали, имат и електронни книги и аз ще неща ще чета, обаче ми е толкова интересно, че започна да чета супер бързо. И така спрях да се разсейвам, спрях да получавам паник-атаки, докато чета. Защото просто се оказва, че съзнанието ни, когато се разсейва, си казва, ти имаш време да правиш още нещо, защото четеш твърде бавно. Това е било цялото нещо. Просто съм чела твърде бавно. И заради това, и колкото повече се разсейвам, си казвам, че ти още по-бавно, че ти още по-бавно, защото нали, да не изпуснеш нещо, да не изпуснеш нещо. Тя девата в мен. Не, трябва всичко трябва да запомниш. Няма нищо такова. Просто трябваше да започна да чета супер бързо. Даже да не прочитам всяка буквичка, просто накрая, когато спра на абзаца, аз съм наясно с това, какво съм прочела. Та да, да знаете, ако не можете да се справите с четенето и супер много се разсейвате, пробайте да четете супер бързо. Някакъв полезен съвет и от мен. Муа!